Ще ви покажа терасата на нашата тераса. Това е масата. Масата е стъклена. Дерек ни е градината. Не живее в много хубаво място, но все пак има много хубаво глед към морето. Мисля, не знам вижте. Осните там уча в... Ето онази сграда, ето там голямата деца, виждате. Ето това дете натиска в момента в пръста си. Ето това. Това там е моето училище. И в него уча. Така... Той се казва Сол Христо Ботев. Там червената къща, ето там, дете я виждате. Не знам дали ето там. Живее приятелката ми. Там в голямата къща. Ето там. Ето там. Не знам дали ще може да видите много добре. Живее чичо ми, чинка ми. Не знам чичо и чинки ми живеят там. Не, чичо и Леля. И там имам Леля също. Така. Това тук са теменушките. Добре, явно